Задържането на руския риболовен кораб «Норд» от украинските гранични служби в Азовско море е провокация, еквивалентна на пиратски акт. Това заяви във вторник заместник-председателя на Съвета на министрите на Република Крим Георгий Мурадов. По думите на Мурадов, ако Русия сега не заеме твърда позиция по този въпрос, тогава ще се създаде прецедент и такива действия в последствие ще се повтарят в акваториите на Азовско и Черно море, както и в други морски пространства. Задържането на кораба може да се приравни към пиратски акт. Той е задържан във водите за общо ползване в Азовско море. Самото задържане на кораба представлява открита провокация от страна на Украина, която с всички средства се опитва да нагнети напрежението в отношенията ни, заяви Мурадов, цитиран от прес-службата на Кримското правителство. Той каза, че в резултат на такива действия Черноморският флот и авиацията са готови да охраняват плавателните съдове, ако бъде издадена съответната заповед. Припомниме, че инцидентът е станал на 25 март в Азовско море. На кораба, плаващ под руско знаме, е имало 10 члена на екипаж, всички граждани на Русия, жители на Керч. По данни на собственика на кораба, украинските власти обвиняват екипажа в нарушаване на реда за влизане и излизане на временно окупираната територия на Украина, Крим, което предвижда глоба или административен арест до 15 дни. В момента корабът се намира на пристанището в Бердянск. На екипажа е забранено да напуска борда, както и среща с руския консул. На моряците са иззети паспортите. По думите на представителите на собственика на кораба, от моряците се изисква да се признаят за граждани на Украина. Също така съобщава, че екипажът страда от недостиг на питейна вода, медицинска помощ, а храната се доставя само от адвокати. Корабът е под заплаха от изключване на електричеството, което се подава от брега.